Радвам се, че присъствам днес на тази пресконференция, заключителна за един много важен проект за община Вършец. Щастлив съм, че успяхме да изпълниме ангажиментите по дейностите на проекта и да реализираме така начертания проект и да изградиме съоръжението успешно. Искам да изкажа моята благодарност към партньорите от Пирот за това, че през целия период на реализиране на проекта, през тези 18 месеца работиха упорито, усърдно, подпомагаха екипа на община Вършец, за да можем днес да се поздравим успешно с реализирането на този проект. Това е един много интересен и важен проект за нашата община, проект в който със сигурност, както каза и ненадците, има и трансграничен ефект, с който ние разнообразяваме туристическия си продукт. И мога да ви уверя, че след официалното откриване, което направихме на 8 май в нашия град, съоръженията, които беха предвидени от проекта, са изградени, функционират и интересът е много голям. Искам да още веднъж да благодаря на партньорите, да кажа, че ние през този период изградихме едни така много добри взаимоотношения и да си пожелаем в бъдеще да надграждаме и да продължаваме да реализираме всички възможности от трансграничната програма Интерект. Благодаря на всички и това, което виждаме тук, съоръжението е изградено успешно и съм сигурен, че ще има интерес и ще се забавляват и малки и голями в Адреналин парка на Пирот.